Успехът означава неуморен труд. Означава да преминеш отвъд границите на собствените си възможности. Успехът е в съзнанието, мислите, във всяка трудност и във всеки страх. Успехът е вярата, стабилността и вдъхновението. Urban Heights. Вдъхновен от съвършенство. Казвам добър ден, казвам благодаря ти за гостоприемството. Благодаря и аз за твоята покана, за мен е чест. Много се радвам, че има възможност да дойдем да поговорим точно с теб. Аз обикновено директно започвам с разговора, така че искам да ти кажа, че съм супер впечатлен от начина, по който хората реагираха сега в Созопол на това, което си направил с Григор. Имаше и такива, които не вярваха, че сте постигнали това, което сте направили, защото да уточним още веднъж, става въпрос за Григор Саруханян и става въпрос за свалени 15 кг за 19 дни. Да, точно така. При вече действащ състезател. Точно така. Разбираш ли защо някои хора им е трудно, на някои хора им е трудно да повярват, че това е възможно? Абсолютно разбирам, даже и аз самия в самото начало не бях сигурен дали това нещо ще го постигнем и да, така и на мен ми звучеше невъзможно, въпреки че нали, знам всякакви оръжия и приеми с храна, водно-соли баланс, медикаменти и други, нали, как да манипулираме целият процес, така че да свалим много килограми за кратко време. Въпреки всичко това и аз в самото начало му обясних, че може и да не се получи, или че може и да се получи, но да има нали, странични ефекти, като да кажем да му падне силата, да не е боеспособен достатъчно добре, да не е достатъчно силен, достатъчно издържлив. Но се захванах с това предизвикателство точно за самото начало и накрая го успяхме и го постигнахме. Доволен ли си от резултата, от начин по който той стоеше в срещата? Доволен съм, но съм убеден на 100%, че той можеше още повече, тъй като накрая последните 2-3 дена вече свалихме около 3 кг, което наистина така изцедихме до голяма степен водно-солия баланс и малко или много, после колкото и да го възстановяваме след кантара, нали, ние до голяма степен се опитваме да го възстановиме този водно-солия баланс и да заредим мускулите с гликоген, но въпреки това няма как да стане за 24 часа и съм сигурен, че той може да бъде много по-добре, така още по-рязък, още по-бърз, още по-пъргав. Със сигурност това може да бъде по-добре. Тъй като ние последните дни така трябваше да свалиме за 48 часа последните 3 кг и то е ясно, че вече няма откъде да ги свалиме. Нали? Трябва да свалиме максимално да изхвърли вода, т.е. повече от нужното, т.е. да бъде екстремно, да бъде рисково. И това малко или много, все едно, как да го обясня на хората, все едно изтискаш една гъба на макс и после като и дадеш вода и сол и храна и тя веднага попива. И това се получи и след кантара, нали, той успя да влезна в кантара, нали, да премине кантара, което беше най-важното нещо.
И след това, като започна да зарежда с хранене с вода и сол, така се получи една водна задръжка в повече от нужното и малко или много това пречи на самата паргина, на самата рязкост, на самата бързина и пречи на самата среща. Но ние вече сме си поговорили по този въпрос с него и съм сигурен, че за следващия път няма да се стига до такива крайности и съм сигурен, че той ще бъде много по-бъркав, много по-здривен, много по-издръжлив, много по-боеспособен. Моля те да ме въведеш през целият процес, през който преминаха тези сваляне, това сваляне на килограми, защото Григор е познат в бойните среди с това, че е много тежък характер, много труден и тежък характер. Не само, че доколкото разбрах и от брат му, и от неговите приближени там в Созопол, той те е слушал безпрекословно. Казал е, че каквото трябва, това ще направи. Абсолютно е така. Явно по някакъв начин съм успял да спечела неговото доверие. Първоначално се познаваме с неговата жена Снежи много отдавна. Тя така коментари в интернет, следила е моите успехи с мои клиенти, трансформации по сферата на фитнеса и бодибилдинга и на храненето изобщо, на статии, които съм писал предварително. И в последствие, когато се е случила тази ситуация с него, нали, тя ме препоръчила. Той първоначално сега не ме е познал, нали, не е бил сигурен дали аз мога да му помогна. Но тя настоявала доста пъти, нали, че заради нея да се свържи с мен и така, нали, тя пожела да разговаряме с него. Така чухме се, веднага му обърнах внимание, защото знам още от самото начало, нали, знаеш, че става въпрос, нали, нещо свързано, нали, с... Нали, разбрах, че става въпрос за среща и за сваляне на килограми. От самото начало ми беше ясно, че тук става въпрос за нещо екстремно, тъй като мен ми е ясно, че той е професионален боец. Знам, че е бил преди това и в затвора и дълги срещи, и дълго време състезател. На мен ми е ясно, че този човек, той е железен, за да стигна до това ниво. Знам, че има характер, знам, че има воля и се съгласих да разговарям с него и да му бъда максимално полезен, тъй като знаех, че що ме стигна до моята помощ, значи той наистина има нужда от нея и веднага се откликнаха, разбира се. Поговорихме по телефона и той ми обясни, че, нали, за 19-20 дена трябва да свали 14-15 кг, което, нали, направо е вау, защото има значение кой ги сваля. Нали? Ако е да кажем някой човек 90-100-120 кг или 150 да свали тези килограми едно, 87-8 килограма състезател с ниски мазни, да свали тези килограми е друго. И тук предизвикателството не е само килограмите да свалят, тук предизвикателството е, че той трябва да има издържливост, трябва да има сила, трябва да има енергия, което прави горе-долу невъзможно цялата ситуация. Обясних му от самото начало, че ще бъде екстремно, че ще бъде трудно, че ще се наложи да се промени водно-солевия баланс. Нали? Това всичко му беше обяснено от самото начало. Разпита го какво е, как тренира, нали, един пълен анализ да направим. Първоначално той беше тръгнал така да се храни много с месо и салати първите няколко дни, което няма никакви въглехидрати, никакви мазнини и по този начин, да, той наистина сваля бързо килограми, да, наистина той ще свали по този начин килограми. Губиш енергия. Но губи максимално енергия, оттам ще почва да страдат тренировките, защото той няма откъде да си набави енергия, оттам ще се влоши водно-солевия баланс много рано, защото той по-скоро се манипулира накрая. И ще рухне физически и психически, няма как да се провеждат тези тренировки, защото аз, нали, разбрах предварително, че има и дворазови, на момента има и триразови, той сутринта почва с 10 км крос и да изкараш на месо и салати, което е 1000 калории, нали, грубо казано, без въглехидрати, без мазни, ще изкараш няколко дена, докато се изчерпат запасите от организма и после рухваш физически и психически и няма как да се проведе тази подготовка ефикасно. Там, нали, обясних му, че трябва да променим това нещо, сменихме яденето, включихме въглехидрати, включихме мазни, естествено в по-ниски количества, въртяхме храната всеки ден се чувахме и почнахме да сваляме, т.е. да по някакъв начин да му докажа, че могат да се свалят бързо килограми и без да, нали, като присъстват въглехидрати и мазни в яденето. Само че да манипулираме и да контролираме калориите. Това винаги стряска много хората. В момента, в който им кажеш, че да, започваме стриктно да сваляме килограми, обаче ще ядеш въглехидрат и повечето от тях реагират с недоверие. Казват си, как така? Защото, ако си забелязал през годините, винаги са ни учили, че отвсякъде ни облъчват с такава информация, че мазнините и въглехидратите са враг на свалянето на килограми. Не. Килограмите са свързани с калории, с калориен дефицит и калориен излишък.
И ние като специалисти по това нещо, защото нали аз съм водя специалист по хране и по тренировки. Не само се водиш, а си не бъде излишно скромен. Тук нашата задача е как да ги манипулираме тези макроси, така че хем да сваляме килограми, но хем да извлечем ползи, защото тук не става въпрос само да свалим килограми. Тук става въпрос как максимално да го възстановяваме, как максимално да има енергия, как да максимално да има тези физически качества. Оттам, нали, това беше и моята задача, нали, всичко това му беше обяснено, нали, съвсем ясно, съвсем директно, нали, такъв човек като него няма какво да му говорим заобиколно и да му се обясняваме, просто му казваме тук това трябва да го променим. Поради тази причина това го променим, поради тази причина това така, не бързи да изхвърляш вода, нали, защото това ще повлияе на тренировките. Той абсолютно всичко разбра, съгласи се с мене. Почнахме да действаме. Викам, не се преценявай за водната задръжка сега. Не, ще работиме накрая, нали, рано ти е сега да сваля, защото той на няколко пъти, нали, поти се изхвърли, нали, са кефи, че е свалил 1-2 кила. Викам, това е вода, нали, не бързи. Не бързи да изхвърляш водата от мускула от тялото да се обезводняш, не сега е момента. Нали, не това е посоката в момента, по-скоро. Край, може би. Да, точно така. И така, с напрекъсто връзка с него, точно какви са тренировките, точно какво е де, точно как върват килограмите, с каква скорост свалят тия килограми, как се чувстват. Естествено, включих всички мои знания и оръжия по отношение на хранителни добавки. Поразпитах го, нали, какви добавки пиеш. Той пиеше около 4-5 вида добавки. Оттам ги увеличихме сигурно на 12-13 вида добавки. Всякакви за енергия, за водно-солия баланс, за възстановяване. Докъде можеш да кажеш, докъде можеш да споделиш? Ами... добавки от резонните, тези, които са си обикновените, които всеки да, може обикновени да си хранителни, общо достъпни. Да, обикновени хранителни добавки за енергия, за водно-солия баланс, за възстановяване, за фокус. Аргинин, гликоген и така нататък. Да, имаше и креатин, имаше и протеин, имаше и аминокиселини, имаше... Не води ли до известна задръжка вътре мускулна? Да, но тя не ни пречи в 20 дена преди състезанието, нали? Вече ние накрая сме променили това нещо. Тоест, ние сме почнали от едни добавки, после сме преминали през други добавки и после сме завършили с трети добавки. Между другото, то яденето не е било едно и също. Яденето напрекъсто се въртеше. Нали, има моменти, в които леко завишавам въглехидратите, има моменти, в които леко завишавам мазнините, но през цялото време се манипулират калориите, така че той да си набави енергия и да не му се влошава нито хормоналния баланс, нито водно-солия баланс и по някакъв начин това да не страда възстановяването. Даже имаше дни, в които да кажем, ние махаме протеини, което, нали, е странно за много хора и оставаме повече въглехидрати, повече мазни, за да може да се зареди организма с повече гликоген. Това е една цяла наука. Ти си и биолог, и химик, и абсолютно всичко трябва да си запознат от всяка една гледна точка. Биолог и химик, нали, силно казвам. Трябва да разбираш да си... от всяка една гледна точка, за да може да координираш. От физиология, да, от гликоген, от въглехидрати, от мазнини, от протеини, как се манипулират, нали, кое изхвърля вода, кое задържа вода, кое дава енергия, кое забързва метаболизма, кое променя термогенезата, кои хранителни, кои храни съдържат, какви витамини, какви минерали, защото той само едно 10 км тичане, той сваля по 2 кила. Тоест ти напрекъснато трябва да го възстановяваш, то водна соли е баланс, тези витамини изобщо. Ти трябва колко се може по-бързо да го възстановиш, за той да е готов за следващата тренировка. И между другото, въпреки че аз не съм специалист по бокса, между другото, нали, аз се и поинтересувах, след като почнах да се интересувам за всякакви неща. Имам си мой начин как да достигам до правилната информация за храни, за добавки и изобщо за свързано с бокс. И между другото постигнахме наистина това, което целях, защото целта беше хем да сварям килограм, хем да има енергия. Той казваше през цялото време, че се слуша по-добре от всякога, по-възстановен, по-силен, по-рязък, по-бърз. Всичко беше супер и накрая така се получи 2-3 дена леко задържане на килограми. Не знам каква е причината, но по-скоро задържане на вода. И се наложи да включваме и по-високи дози билкови диуретици. Спряхме доста добавки, които могат да задържат вода. Спряхме въглехидратите, намалихме водата, намалихме солта. Даже накрая се стигна, че вече последните 2 дена, нали, трябва да свалят 3 кг. Вече се чудим какво да правим. Оттам се наложи да спре да еде. Вечерта преди кантара се наложи да спреме водата. Спряхме солта. Тоест нито да еде, нито да пие. Нали, пие, да кажем, някакви глътки, колкото да продължава диурезата, защото и това е нужно, нали, да се пие поне малко вода, да се продължава диурезата. И така накрая се наложи да бъде доста екстремно. Ясно е, че не е правилно, ясно, че не е добре.
но нямаше друг начин. Просто, нали, първото условие беше просто да преминем да влезна в категория, защото ако не влезна в категория, изобщо няма да стигна до срещата. Тъй като се наложили всички тези промени, имаше ли опасения от теб, че може това да повлияе на неговото представяне, на неговия перформанс после по време на... Разбира се, винаги в такива ситуации, когато се стига до екстремност, особено по отношение на водно-солия баланс, винаги се променя неговото представяне, и това нещо му беше обяснено още в самото начало, че най-вероятно това не трябва да е така, че, нали, не трябва да се стига до такива крайни, защото те пречат. Това и за другите спортове. То не е само за бокса, то и за штангите също, и за борбата е същото. Нали, ти ако ти се наложи да свалиш 15 кг за 20 дена в борбата. И за леката атлетика. И за леката атлетика, да. Абсолютно всичко. Нали, това нещо му беше обяснено, но той беше просто... И той няма избор, и аз нямам избор. Смисъл, за него в последния момент е разбрал, нали, че ще участва на тази среща, трябва да се свалят тези килограми. От мен се изисква каквито знания, умения и опит имам в тази сфера да му бъде максимално полезен, и аз направих абсолютно всичко, и до последно даже така не се знаеше доколко ще се получат нещата. И вече като включихме последните оръжия по отношение на ядене и на манипулация, вече да изхвърляме вода, явно успяхме всичко да направим по правилния начин. И накрая се получи, че той трябва да е около 73 кг, и той беше 73 кг и 100 грама. Тоест, ние на косъм влезнахме в категория, и това наистина беше много екстремно. Тук мога да кажа и 2-3 изречения за него, че това няма как да се получи с обикновен човек. Трябва. Първо, не е здравословно, второ, няма този характер, тази дисциплина. Изключителен характер, изключителен боец. През цялото време, каквото кажеш, това ще правя. Казах му добавки, точно след 2 часа ги беше купил. Казах му за ядене, директно смени яденето. Говорихме си за тренировки, разни неща. Там също, нали, примерно, дадох някакви идеи, които, нали, да си ги обсъди с треньора, дали треньора е съгласен. Обсъдиха ги, треньора беше съгласен, нали, по отношение на тренировки, всичко. Всичко се получи много добре, слушаше, изпълняваше, но се показа един много железен характер. Просто си личи, че може да му кажеш, примерно, няма да ядеш 24 часа, няма проблем. Просто железен. В неговата спортна кариера, може би това беше едно от нещата, които малко му изигра лоша шега, защото той е готов да се сбие с абсолютно всеки. За него няма значение колко време има за подготовка, какво се случва. Той го приема, че това е мисията на живота му и че трябва да го направи. Той е готов и срещу двама човека да излезе да се сбие на ринга. Въобще, Хем от една страна е супер, от към мотивация, от към твърдост на характера, Хем от друга страна той наистина е готов на абсолютно всичко, каквото му се каже това да направи. Уникален характер има. Уникален характер, уникален боец. Аз затова винаги казвам, когато някой се опитва да го критикува, влез първо в обувките му, както казват в чужбина, и после критикуй. Ти не знаеш той какво прави в момента. Ти не знаеш, че той в момента сваля 15 кг. Аз ти казвам, голяма част от реакциите на арената, на амфитеатъра в Созопол беше, поглеждаха се хората и казваха да бе. Защото те не вярват, че това е възможно за 19 дни да свалиш 15 кг. Още повече, когато си с преса, когато си изтрениран състезател. Защото ти в един момент ще трябва да започнеш да гориш мускула. Така беше преди. И сега е така. И сега е така. Няма как да свалиш за 20 дена 15 кг и да няма много раздреждане на гликогена, изгаряне на мускула, изчерпване на водно-солия баланс. Просто ние нямаме... Тук някъде ще сложа и една снимка обаче, как той изглеждаше на галата. Мускулите му бяха изцяло пълни, имаше необходимия обем. Така че ти си му запазил фрейма, ти си му запазил, не си му по никакъв начин нарушил, чисто структурно не си го променил, не си го натиснал по такъв начин, че да... Много е лесно, някой може да се появи сега и да каже, аз мога и повече килограми да му сваля. Да, на цената на това да го лишиш от всичка, цялата му сила и енергия, може и повече да се свали. Ти не искаш да го изкараш като скелет след това. Ти подготвяш боец, ти подготвяш боксьор, който трябва да се спие, който трябва да се бие 6 рунда после. Точно така. Той трябва да има сила, той трябва да има пърговост, рязкост, трябва да има издържливост, трябва да има въздух, трябва да е фокусиран. Това всичко е свързано с много неща. Беше ли допълнително предизвикателство това, че сега работиш с боец? Това не ти е първият случай, в който работиш? Не ми е първият случай. Имал съм и доста случаи. Дори в момента работя с доста добри ММА състезатели. Може ли да кажеш някой от тях? Ами, има един мъж, Ромео се казва, от Перник. Той така е доста добър и на бокс, и на борба. Сега в момента се е започнал да прави триразови тренировки. Примерно сутрин тича около 10 км, после тренира 2 часа кросфит и такива бойни спорта, после тренира още около 10 км, т.е. той тренира по 6-7 часа на ден.
И сега му помагам и на него да сваряме килограмите и в същото време да има енергия. Това е единия човек. Другият човек е едно момче от Враца, борец, който преди 2 години имаше операция на крака, даже имаше 2 операции, така първата беше неуспешна, наложи се още 1 и 2 години излезна от борбата. Майка му се свърза с мен с молбата да му помогне за физическата подготовка, така да се върне към борбата, така той е бил добър, но след вече операцията е загубил доста. Оттам се обадих и на известния треньор Юли, който ми е приятел във Враца, поговорих с него дали така мога да му помагам с физическата подготовка, той се съгласи. И вече над 1 година и половина му помагам с физическата подготовка. 1 година и половина вече правим дворазови тренировки и от човек, който не може да тича и да кляка и почти нищо не може да прави с тези операции, с тези проблеми, с тези травми. До момента бих казал, че е на едно много високо физическо ниво и по нищо не отстъпва на най-добрите борци в България. Ти ми казваш за него, той се казва Ангел Тодоров, нали? Ангел Тодоров от Враца, в момента е студент. Колко килограма е? В момента около 80-82 килограма. Студент е в НСА? Да, 1 година студент в НСА кинезитерапия. Мило, я пробвай това. Което е, бе? Кой ти го купи, ти? Че ми го купи? Че ми го купи? Аз ли, не съм ти го купал аз. И аз си виж пропонето. Много сериозно момче, много истинско момче, не пуши, не пие, каквото му кажа, това изпълнява. Много е надъхан, много е вече върна форма. От човек, който не можеше да тича, стигнахме до 10 км с 20 кг жилетка да тича 10 км без да спира. От човек, който не можеше да кляка, стигнахме до 140 кг двойка. От човек, който като ме хвана така, викам, ти като си борец, като ме хвана за ръка, трябва да ми откъснеш китката, той е, нали, 2 години като не е тренирал изобщо. Викам, бебе, човек, като ти беше зле ръка, викам, поне тренирай горната част, поне нещо, нали, да си форма. Нищо не беше тренирано, нищо, както иде. Амбицира се, стегнахме се, първоначално почнахме малко да така обща физическа подготовка, почнахме да разтягаме мускулите, да ги укрепваме, да ги заздравяваме, почнахме от упражнения с собствена тежест, дори почнахме, постепенно преминахме на да развиваме сила, да подобряваме атлетизъм, да подобряваме захвата, да подобряваме функционалност. И така стигнахме до дворазови тренировки и съм отдавал какви ли не тренировки на известни борци, само и само да го надъхваме чисто психологически, да ги почна да ги... Това, защото и психологически трябва да го изграждаме. Това може би е по-сложно това. Защото може да накараш всеки да тренира по някакъв начин, може да му намериш, да му натиснеш правилните бутони, но ако психологически и психически той не е готов, няма как да станат нещо. Точно така, още от самото начало и при него спях да го мотивирам да така да дава от себе си, защото едно е да тренираш човек, който вече има някакво ниво, друго е да хванеш човек, който вече 2 години и другите са вървяли нагоре, той е вървял надолу. Другите момчета вече са на едно много добро ниво във Враца, защото във Враца клуба по борба е много добре развит и са много добре момчета и изобщо и треньори, момчета, целият отбор и жена му на Юлия и Юлия, нали, те са известни, това е ясно на всички, които се занимават с това нещо. И тези момчета вече са в една много добра форма и са дръпнали напред, а той те първа случи да прави упражнения със собствена тежест. Тук се иска много характер, много битка, много борба. Радвам се, че съм така успял да го мотивирам и че 2 години не спря да тренира дворазово, докато другите лятото почиват, аз или ходят на лагер, аз му казвам все едно, сега си на лагер. Тренираме днеска, тренираме силово, после тренираме функционално, утре тренираме лекоатлетическа, после тренираш захват, други ден тренираш борба, четвърти ден тренираш функционално и 6 дена в седмицата по 11, по 12 тренировки. Ти казваш и сега, че той е твърд характер, че е силен характер, че е мотивиран и така нататък, но според мен пропускаш да подчертаеш своята роля. Защото и в случая с Григор, и в случая с Ангел, свързващото звено си ти. Да, ти има голям шанс да си намерил хора с силни характери, но ако самият човек, който ги тренира и подготвя, не е достатъчно мотивиращ, не е мотивиран самия той, а мотивиращ, пак няма как да се случат нещата. Разбира се, и аз опитвам да бъда максимално мотивиращ, така максимално да ги респектирам, да ги мотивирам, да ги надъхам, да им обясня, да им покажа правилния път и да повярва в себе си. Защото когато един човек е състезател или елитен спортист, едно от основните неща за мен е психиката. И когато каквито и, да, как ти беше прав, каквито и физически качества или техника, без психика не става. За мен е много важно тези хора да се мотивират, да се надъхват, по някакъв начин да ги респектирам, т.е. да ми повярват. Нали, това е много важно. И вече в момента, в който съм ги респектирал, мотивирал и ми повярват, вече тук вече съм с една крачка напред. Показвам им,
че могат така надъхвам ги да наскачат себе си, да ги пречупвам психически, да преминат през толкова много трудности, че накрая каквото и да се случи, те да са готови. Също друго ми прави впечатление, че не си от тези, които, ако си забелязва, особено в фитнес средите, в бодибилдинг средите, инструктори, треньори, кондиционни, тези, които подготвят състезателите, тези, които са техните напъстващи през цялото време, пазят много своята тайна, така да се каже, своята рецепта за успех, своите, докато ти си готов да седнеш и да разговаряш. А знаеш ли колко пъти се е случвало с хора в бранша, те да искат да говорят, обаче да ми поставят условия да кажат, ще си говорим за някакви хубави неща, само не ме питай как тренирам хората. Което мен ме оставя без... Добре, аз тогава какви точно въпроси трябва да ти задам? Така, това с тайните, ще кажа нещо интересно според мен, това с тайните беше в миналото. Нали? Тогава нямахме информация, нямахме телевизия, нямахме кой знае какви книги, нали? Малко книги, малко списания, описанието нямахме интернет. Описанието на голяма част от тях, извинявай, че те прекъсвам, е, че ако те кажат как работят, хората няма да ги търсят, защото голяма част от тях са много скъпи. Техните услуги са доста скъпи. Като погледнат после и в чужбина за сравнение, виждат, че там са още по-скъпи. И те се опасяват, че казвайки своите рецепти, своите тайни, те ще бъдат отнети, те ще бъдат сети. Заради това и единствено, който се осмели, аз ти казах и преди малко в предварителния разговор, да направим нещо такова, беше Юлий Русев. Доктор Юлий Русев, ние направихме не просто едно интервю с него, направихме цяло предаване, в което той, аз му казах, сядаме и започваме от самото начало. Какво е протеина, защо се използва? Какво е креатина, защо се използва? Как се прилага в общо практикуващите в фитнеса, как се прилага в професионален бодибилдинг и културизъм? Той беше един от малкото, които като че ли за първи път така прекрачиха границата и си казаха, казвам всичко, пък да става каквото ще. Повечето са, като сякаш ще ги атакувам, сякаш ще искам нещо лошо да направя. Все едно ги изпитваш и все едно може да ги... Ако вие не сте полезни на общата аудитория, да, ясно е, че това е бизнес, ясно е, че всеки си гони целите, но ако ние не сме полезни с това, което правим, с това, че сега аз дойдох при теб, ти щеш да дойдеш при мен или както и да го направим, няма смисъл. Аз много пъти съм го казвал, ако канала не е полезен, ако си гледал един час и нищо не ти остане като стойност, значи няма смисъл. За какво да го правим тогава? Съгласен съм, това с тайните беше някога. Аз мисля, че вече живеем във време. Примерно да кажем, някой треньор не знае някаква тема или някакъв въпрос. Вече живеем в модерно време. Не е нужно да питаш някой стар треньор, въпреки че това е едно от нещата. Но другите неща, че вече има... Изкуствен интелект и има други начини, по които ти много бързо можеш да постигнеш да добиеш тази информация, стига да искаш. Нашата роля е по-скоро да имаме много информация, различна информация, по-скоро е в дадения случай да използваме нашите знания, уменията за информация, плюс нашия опит, как да пречупим всичко това, да насочим към човека от среща, да съобразим всички негови индивидуални особености, цели, желания, генетика и така нататък, как да, ние да му бъдем максимално полезни. Според мен тук не става толкова, нали, някога беше въпрос да информация, кой знае, кой не знае. По-скоро в момента е въпроса, имаме ли ние желание да му помогнем. А аз съм човек, който когато реши и има много желание да помогне. И когато имам желание да помогна, ще е здрава информация, ще направя всичко възможно, и ще му докажа, че аз съм зад него и ще бъда максимално полезен на този човек да му помогна. И затова постигам резултати. Не защото съм най-знаещия и не бих твърдял, няма как да съм тренер по борба, нито тренер по бокс, нито, нали, няма как да съм специалист по всичко. Много важно уточнение е това, че ти не си се захванал, прощавай се с Ангел, защото искаш да ставаш тренер по борба, а защото си иска буквално да го дигнеш на крака. Точно така, аз видях в негово лице едно момче, което има нужда от помощ. Едно момче, което така е малко демотивирано. Аз пък съм човек, който приема предизвикателства и обича предизвикателства и реших да дам всички мои знания, усилия и опит, така че да му бъда полезен. И за около една година и половина успях от нулата да го дигна до едно много добро физическо ниво. От тук нататък на него му е нужно просто повече борба, защото, нали, в частта борба аз не мога да му помогна. И да му се даде възможност. Точно така, да му се даде възможност, малко повече рутина в борбата, малко повече техника и знания и опит. И мисля, че той няма проблеми сега на ноември да покаже, че е на едно републиканско ниво. Относно тайните, за които говорихме, когато правихме епизода с Радослав, нашия участник на Мистер Олимпия,
Той каза: Жоро, според мен проблема е, че сега има прекалено много информация. Преди време, както ти казваш, ние чакахме следващото списание на Олимп или следващото нещо, откъдето да почерпим информация. Влизахме в фитнеса и буквално си крадяхме движение. Гледаш някой по-популярен, по-известен, как някой по-як най-малкото, как прави нещата и ти се опитваш да си... Даже ни се караха, че ги гледаме, защото все едно, че им откраднеш, крадеш им нещо. Той каза, че сега според него проблема е, че има прекалено много информация, но няма реално истинско сито, което да пресе реалната информация от дезинформацията. Защото малките не могат да съобразят, че в много от каналите става въпрос за инфлуенсърство по-скоро. Рекламират се определени добавки и определени продукти, които са с, първо са с много съмнителен крайен резултат. В повечето случаи нямат никакъв ефект. Просто им е платено на тези хора да кажат нещо. И второ, тези хора са станали такива, каквито са, изглеждат по начина, по който изглеждат. Не защото са се набирали на лостовете и са яли банани и са пили трифено, а защото използват едни съвсем други различни неща. Абсолютно съм така. Използват се маркетинг трикове, за да се печелят пари. Нашата... За младите е много трудно. Аз ти казвам, защото 15-годишният ни син, той гледа различни канали и аз чувам, понякога просто чувам, докато обработвам някое видео или нещо правя, че той слуша нещо, което не е вярно, което не е така. И отивам и му казвам: моля ти се, този... Не го слушай повече. Или сядам и му обяснявам защо това не е така. За малките е много трудно. Ако за нас е било сложно, сега за тях е... Това е океан от информация. Сблъсквам се с този проблем абсолютно всеки ден по няколко пъти. Не само с млади, нали, аз работя и с млади, работя и с жени, работя и с мъже, работя и с болни, с разни заболявания. И психиката им е напрекъсто да се търси нещо по-бързо, по-лесно, ако може по някакъв начин да се излъжи системата. И тук не може да... Нали, масата от хората си мисля, че ние, когато сме добри доказани треньори, имаме някакви тайни диети или тайни добавки, или тайни стероиди, или да кажем с тайни тренировки. А това не е така. Тук не е въпроса нещо определено. Ние знаеме различни комбинации от всичките тия неща. Въпросът обаче как ще ги манипулираш, как ще ги използваш съобразно дадения човек, така че да постигнеш неговите резултати. Но според мен е ролята на треньора е не да показва, че знае лесно и бързо, а въпросът е как по някакъв начин да информира, да убеди и да научи човека от среща да полага системни усилия. Значи всеки един спорт, дали ще е борба, дали ще е бокс, дали ще е лека атлетика, дали ще е културизъм, той е свързан с системни целенасочени усилия. Тоест труд, усилия, труд, усилия. Постоянство. Постоянство. И никакви добавки, и никакви стероиди не могат да компенсират това нещо. Има едно момче в нашия фитнес, той е бивш състезател също. Не ме е упълномощил, така че няма да казвам за кого става въпрос. Той каза следното: в момента, в който спрях с излишните добавки, засилих си истинската си храна, която не е пакетирана, не е подсладена, не е... Махнах всичкия джънк фуд и просто започнах да ям истинска храна. Вкарах се в параметри да ям 3 пъти на ден в точно определен час, за да свикна стомаха да отделя стомашна киселина в точно в този час. Аз в момента се чувствам, казва, по-здрав и по-силен от всичките моменти, в които съм тренирал. Точно така. Той тук веднага се вижда едно психологическо надграждане на характер. Той да повярва в себе си, че той е много по-силен и неговите знания, усилия и могат да са много по-ценни от някакви си добавки. И абсолютно е така. Чрез храна, нали, витамини, минерали и различни други хранителни вещества, когато ти си я набавиш от правилно хранене, правилни тренировки, правилно възстановяване, правилен сън, правилен стрес и куп други неща, ти можеш да спечелиш много повече, отколкото ако разчиташ на добавки или пък, нали, само модерното вече стероиди. Аз съм ставал свидетел на това как инструктор, така наречен, съмнявам се, че е инструктор, във фитнес, казва: няма проблем, ще видиш сега на жена, която е примерно около 40 години. Ще видиш сега как ще махнем излишните килограми, почваш да пиеш от тази добавка, тази добавка, тази добавка. Иначе, само да ти кажа, че влизаме и в хранителен режим, който ще бъде за калориен дефицит. Ще ядеш еди си колко, ще имаш движение еди си колко и всичко ще бъде наред. Ама да, ти ако вкараш един нормален човек в калориен дефицит и има достатъчно движение и махне джънк фуда, излишните неща, които използва, той така или иначе ще ги свали тия килограми. Той няма нужда от тая последната добавка, която му даваш. Точно така. Той не тренира за състезание. Това се прави с цел да се печелят пари и аз тук ми е много интересно, защо трябва да се печелят
някакви дребни пари от някакви добавки, дори 10 добавки да продадеш, дори по 10 лева да спечелиш със 100 лева, все пак не е някаква сума, която ти ще заблутеш. Нали? Ти тези пари можеш да ги спечелиш чисто от работа. Примерно си дигнеш услугата на режимите, на програмите, на комуникацията с теб, нали? На условията за работа с тебе, можеш да дигнеш цената и да го направиш по правилен начин. На такива жени първото нещо е да се мотивират, така да си повярваш, защото аз съм работил с много жени на 40, 45, 50 години, с много надормината глас, инсулинова резистентност, хашимото, висок кръвни куп, други хормонални проблеми, които тези жени, те са рухнали психически. Първото нещо е ние по някакъв начин да ги мотивираме, да ги дигнем, да повярват, че те могат. Второто нещо е с простички стъпки да обясним, че не е нужно да бъдат перфектни, за да постигат резултати. Не е нужно и постепенно да им променим навиците и начина на мислене. Когато ние променим начина на мислене и вкараме правилно посока и променим леко здравословните навици, стъпка по стъпка ние почваме да постигаме резултати. И даже аз им казвам, защото е един от първите въпроси, какви добавки и по колко ще пием, аз казвам, сега ще ви докажа, че може и без добавки да постигнем. И впоследствие включваме най-основни добавки и ги учим, че това е просто едно допълнение добавката и че това няма как да... И тази, това е хранителна добавка. Точно така. Тя максимум няма и 5% от цялата история, особено за обикновени хора. Кажи ми, кои са случаите, кои са трениращите, с които най-много се гордееш през годините, с които си работиш? Знам, че са много. Много е трудно да изкараш 5, 6, 10 примера, но някой, който е направил наистина много силно впечатление, при когото промяната е била много забележима, както при Григор. Ами много са случаите. Примерно една жена, която беше 90 няколко килограма, която през живота си не е спортувала, работила като шивачка, приятелят беше напуснал заради това, че, да кажем, изглежда зле. 1,50 висока, 93-4 килограма, а не можеше да ходи на пътеката. Нищо не разбира, нищо. За 10 месеца брутална машина, 45 кг надолу, абсолютно всичко можеше. Спринтове, набирания, мъртви тяги, всичко. За 10 месеца 45 кг. Точно така. 45 кг. Да, това е още един човек.